Венчайте се да създадете здраво и хубаво семейство. Любов да засевате децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Венчайте се да продължите пътя си напред като достойни чеда на майка България. Венчайте се. Ама не така. Искрено ще бъде пътят, който ви предстои. Той ще ви предложи не само веселие, но и тъга. Не само сладости, но и горчивини. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте дълги и грижи, помагайте си и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Моля, заповядайте да посетите акта за граждански брак. Съгласно Закона в Република България и от името на община Свищов обявявам гражданския брак между Даниел Антон Иванов и Розие Мирсудова Серихова за сключен.